birthday to you. Давай. Чакай, пожелавам си. Нека си пожелай. Давай. Браво! Още веднъж. Много започна. Как ли ви? Достатъчно. Добре, айде ти, нали, в събота. По-малко, Да. те още по-добре. Да. Много хубава тортата, чудесно, жива, здрава да бъде. Спомен, заснет. Да, всичко е заснето. Чудесно. Така, Лили, аз сега не нарязах цялото. Тортата ще я нарежем, кекса нарежи, аз да видя да дам чини. Хората се внимават после, че някъде е капнало воз. Носъка не е отправен. Когато го лапнеш, го изплюе сега. Да, не е отправен. Сега съм нарязал от него целия, нали, да не го тъпа. Давай се. Става. На Яна, специалната чиния на Яна. Да. Половината викам съм нарязал, да не е цели, защото Ще да вземем не се... си лист. Да, няма, че те утре ще ни закусват. Пето, ти всичко документираш. Да го пратиме на Ради. Петю, Ще само Айде, вземем. извинявам. тортата нарежи. Айде сега тортата и от нея, и на нея ще нарежа. На всички. Тези красиви тук букети, кажи, как няма да ги а, снимам. колко сме? 4, 5, 7. Има и книжката. Не, снимах и Яна разтворила на патио. 3. Да. Съществено. То не е стегнало още восък. Значи, Ти го изведи, да. няма ще ги извада, но Ма там... не, то въобще нещо на стана, аз тая торта, нали ти казвам, ама предполагам, че е хубаво. Тя не в съм томното се пак. Пак ли се Още размеки? ли е то? Тук е в томното. 1, 2, Е, тук е 3, доста 4, топло, 5, да. 6. Още една ще. Айде, пратете по една целувка на мама и да спираме камерата. Айде, мен ще ме снимаш и да изпратя. Ето, вземи Вики. Времето лети. Как се прави снимка или това на клипче? Не, клип, както се. 5. Ето като при на лъжичката за торта. Сега, Диме, в какво да сложа баба това? Това, тя ще остане и за петък. Кликче имаш. Добре. Ето го клипчето, чакай къде беше.